Изборните резултати обжалва загубилият кандидат за кмет Унчер Фикрет. Мотивите му са, че на 8 от общо 28 души в село Изгрев не е дадена възможност да гласуват, тъй като подвижната секционна комисия не ги е посетила. Освен това, комисията била насочвана от временния кмет на селото, която замествала тогавашния и преизбран за 6-ти мандат Ерджан Тефик. Според жалбоподателя имало и изборен туризъм, тъй като във вота участвали около 120 души с двойно гражданство, които се върнали само за да гласуват. Те на всички избори присъстват. На парламентарни, за Европейски парламент, местни, президентски. Така че нови хора няма. Загубилият изборите, мене ако питате, той подклажда това недоволство. Той сега избликна гняв от отчаяние. Според представителя на Общинската избирателна комисия в Венец, жалбата е неоснователна. Доказателства за изборен туризъм не са представени, смята адвокат Ахмед Джамбазов. По отношение на оставените без право на вот, заяви, че дори тези 8 човека да бяха гласували, крайният резултат щеше да е същият, тъй като разликата между двамата кандидати е 43 гласа. И виждам, че този проблем е не само в ОИК Венец, разбрах, че има сходен проблем и в ОИК Хитрино. Като тук, може би, моят апел е евентуално да се назначават повече подвижни комисии, за да могат да бъдат обходени адресите. Прокуратурата също поиска жалбата да бъде отхвърлена, макар че посочи, че действително има допуснати нарушения в изборния процес. Съдът ще се произнесе с решение до месец.